Добър ден! Значи, ние сега сме в местността Лозана. Търсиме екопътеката до връх Мазалат. По принцип, тук се как... Ето я Милена. Тя си замисли за работи. Какво да правим? Ами, леко сбъркахме в пътя. We mistake the roads a little bit. But everything is okay, така че не се притеснявайте. What is okay? Where are we now? Намерен със сигурност, да. Let's see the map. Let's see the map and then we'll see what we have inside of our bags. Because they're very heavy, especially Milena's bag. Very, very heavy. Like me. Чакай. Значи, покажи хартата. Ето. Сега. Айде тук. Да отидем първо Тук. Да. Ето, това е знака за екопътека. И ние би трябва да сме един момент. Така. И ние сме тук, но минахме от тук, така, и сега сме точно тук. И трябва да търсим други такива знаци. Единственият знак, който виждаме на там. Къде е това там един момент? Там виждам едно дърво с... Бяло и черно. Бяло и може черно. Да го то не може да го зумне. Не мога да го зумам. Ето това е пътя и трябва да продължим. Ние трябва да стигнем. Покажи къде трябва да стигнем. Трябва да ми... Ние сме тук. От тук. Да. Гледаш ми просто. Да. Нагоре, нагоре. Хоп, до тук. Страхотно. Много малко, 2 крачки. Около 6-7 часа пътя. Да. Хубаво. Покажи сега, какво имаш за те? Добре. За какво си взе това яки? Много е топло. Ама то после ще стане нещо. Колко студено не е? Моля ти се. Колко студено може да е? Много важно нещо. Добре, но якито е... Добре, за зимата. Няма значение. Хай, покажи какво имаш. Да. Покажи какво има. Сега ще покажа. Планинарите по пътя. Да. Как тръгнаха. Това е яки. Много Добре. важно нещо. Добре. Но също така, this is my bag. Уау, малко е тежка твоята бег. Да. This is my bag. I can demonstrate how I wear it if you want. It's really, how to say, It's perfect. comfortable, it's suitable for you. Very comfortable. Let me sit down here Yes. and let's see what has Milena inside of her bag. Because I'm in the mountain. The most important thing to wear in a mountain is this. Гребен. Забрави как е на български. Гребен. Гребен, да. It's гребен. It's гребен. А как е на английски? Какво? На английски как е? Оле? Няма значение. Хайде, давай. Давай ти Brush. тук. Браш. Да. It's гребен, така. И с този гребен може да направим много неща. Може да Да отсичаме едно дърво да правим огън. Да се стоплим тук малко. Първо може да сечем това дърво. И като сечем дървото, имаме много други дървета и може да си направим... Да си направим огън. Може да направим огън. А ти пушиш ли? Ти имаш ли запалка за огън? Или ще инвентираме огъна? Ще го измислим. Тихи години. I don't have lighter. We will use this thing. Okay. Thousands years ago, people fired like that. Yes. You put this in this. Ясно. И стана огън. And you fire the light. Okay. You fire a fire. What do you have else in your bag? Show me. I'm very curious. This is the most important. You can kill an animal with it. You can brush your hair with it. And you can cut. With Yes. it because it has a special kind of surface. Okay. Okay. So, имам хвъбли. И каква хавлия, никаква хвърлия не си. И най-важно зарядно устройство. за фотоапарат. Много добре направи. Да. Имам и чашка с чорапи, ако искате. Чорапи ли са вътре? Да, мога да си ги дам. Не, сега, после. Добре, после. Имам дълъг ръкав и най-важното лепенки, защото с сандалите не ще се наложите. Да, с моите сандали ще видим.
Понеже the sun is really great. Yes, the sun is great and we need something. We need a special cream. Yes. Наречен плажно масло. Yes, плажно масло на планини. Планинско плажно масло. Yes. Да, и това е 30 фактор. Много важно да е 30, защото слънцето е много усилено. много силно, да. Въпреки, че сме на сянка в гората, слънцето е много силно. Страхотно слънце. Да видим на Ира чантата. Сега, това е Ира. Добре, Ира си има красани, защото си забрави парите и много неща не си е купила. Тя се буди от сутринта, се буди Ира от сутринта и малко неорганизирана и тръгна по сандали на планини. Това е най-голяма глупост. Вече се задръска тук с дървета различни, вече болят краката. Да, добре. Ирина въобще не е подготвена, няма шапка. Какво още няма, Ирина? Има очила. Очила има, Ирина, очила има. За плани Ирина е готова. Значи, Ирина си взе едно такова, като, какво е? Как е на български? Жилетка. Една жилетка, да не ми е студено. Значи така ще правим, защото вече не знам. Хладно ли ти? Малко, да. Да, това е планина все пак, нормално. Да, сякаш сме стигали, не знам. Ирина си взе други къси панталони, като стигаме да се забавляваме и си взе друга риза. Ирина си взе там от гарата вестник. Да, това е много важно. Безплатен стар вестник. Да, и безплатен. Бележи. Може да не трябва, не се знае. Да, така е, така е. Ирина си взе някакви зеленчуци от тези. Ще не стигнем, Ленче, нали? Да. Ирина си взе бикини. Да. Едни бикини, на си взе други бикини. Ого, добре. Може да не трябва. Хигиената все пак е важна, все пак сме на планини, но хигиена... Естествено, то и аз си нося как. Ти се носиш, нали? Но не са бикини, да, но... Какви имаш? Мигащи. Ирина си взе и пижама! Да, пижамата е много важно нещо. Чакай, и другата. Ето. О, ма тя има и горна част. Има и горна. Много сладка. Какво си мисли? Така, багажа на Ирина. И зарядно устройство. Как без това? Без това не може. Много важно. Как? Какво ще взе още? И книга. Безопасност на движението. Дай ми сега. Мисля, че това е най-подходящата книга, да ти кажа просто. Не знам. Това е. И това ще не стигне. Вода Ирина си взе 1 литър, обаче изпи вече половина и ще не стигне до очи. Аз имам още един, не се притеснявай, така че и сега остана ни да решим да тръгваме или да останем вместо Салзана. Какво да правим? Пътя е малко сложен. Ирина се колебае дали ще намерим пътя или ще се губим тук в гората и ще ни изядат някакви мечки и някакви вълци. Ние ще ги издем, няма да има. Ти си имаш гребаня! Бе, забравих, ти си имаш гребаня. Ще направим копия от дърво. Какво копия? От това ще направим копия против мечки. Да. По принцип... Тихо. По принцип празника започна. По принцип днеска... И по принцип идват хора, че може да ги питаме за пътя. Дай. Боже, не ми харесва тези типа. Оле, Ира, чакай. Давай. Чакай малко. Ще ги питаш ли? Няма, ще обадим, ще видим.